Здравейте, уважаеми зрители на телевизия СКАТ. Аз съм адвокат Кристиян Митев, а вие сте с предаването Общество и право, единственото предаване в телевизионния ефир на България, който се занимава с правна проблематика. И днес с моят гост, доктор Лин Колев, конституционалист, един от видните юристи, които са поканени да дадат становище по делото за последните изменения и допълнения в Конституцията, преподавател в юридическия факултет на Софийския университет и в други висши учебни заведения по конституционно право, член на Комисия за защита по дискриминация. Ще разговаряме по като че ли вече станалите вечно актуални теми, свързани с конституционното право, с устройството и с функционирането на Народното събрание и с съответно конституирането на Министерски съвет. Добър ден, господин Колев. Добър ден на вас и на уважаемата аудитория. Да започнем с това, че 49-то Народно събрание, както се казва, вече е в историята. Имаме избран 50-ти парламент и този 50-ти парламент ще се наложи да прилага вече променената конституция, както това са, разбира се, със случаи с 49-то Народно събрание. Но кое е по-важното? Имаме ли конституционни промени, които ще засегнат сега процедурата по формиране на правителство? Да започнем от там. Да, ако позволите да направя крачка назад и да кажа, че към момента имаме 240 народни представители от 49-тото, въпреки избора на 50-тото, които все още не са встъпили в изпълнение на своите функции. Тоест имаме едно 50-то народно събрание, което се намира в латентно състояние. Неспособно и в невъзможност да упражнява своите функции, докато не положи клетва. А до тогава, тъй като президента вече с новата конституционна уредба не може да разпуска парламента, то продължава да действа 49-то народно събрание. Хипотетично те могат да се съберат на заседание, което на практика ще бъде много странно, но е възможно. С оглед сегашните изменения в Конституцията. Да. Сегашните реалности, нали, по повод на измененията в Конституцията. Всъщност, може би трябва да се каже, че в този промеждутък между изборите и полагането на клетвата на новоизбраните народни представители, ние имаме един вид, то не е точно вакуум, а имаме едно народно събрание, което е с изтекал мандат. При покриване на две народни събрания. Ами ние имаме при покриване на мандата на 49-то е изтекал. Поправете ме, ако греша. То е така. Но... А пък мандат на 50-то би трябвало да е започнал. Нищо, че нямат положена клетва. Защото полагането на клетва, това вие пак ще го разясните, е свързано с изпълнението на пълномощията на народните представители. Без полагане на клетва, те пълномощия, те си са избрани, но пълномощия не могат да упражняват. Не могат да гласуват, да предлагат законопроекти, да отправят питания и актуални въпроси към Министерството. Сега, 49-то Народно събрание не е в хипотезата на изтекал пълен 4-годишен мандат. На практика знаем, че създаването или образуването на служебното правителство беше в рамките на 49-я парламент с оглед на неосъществената ротация. И в този смисъл 49-то Народно събрание продължава в 4-годишния си мандат. На практика може, въпреки че имаме избрано 50-то Народно събрание, с оглед конституционната уредба не виждам противоречие в това да... Ще бъде много странно, но няма да бъде противоконституционно, ако се свикат на заседание. Така, отделен е въпроса, че в последствие 50-тия парламент, разбира се, може да не се съобрази с взетите решения от 49-то и да вземе нови решения и да прегласува законите. Така, веднага ви поставям следния въпрос в такъв случай. До сега правилото пеше, че всяко новоизбрано Народно събрание, всяка нова легислатура започваше практически от начало разглеждането на законопроекти, които са били внесени, но по една или друга причина не е завършена законодателната процедура и те не са приети и не са обнародвани, респективно в Държавен вестник. В този случай ще имаме ли продължаване, след като имаме непрекъсваемост вече на практически на работата на Народното събрание до встъпването в длъжност чрез полагането на клетва на избраните народни представители, ще сме ли в хипотеза
законодателни актове, които са разглеждани и са приети, примерно на първо четене от Народното събрание, веднага сещам за един от законите по плана за възстановяване и устойчивост, който не е предприятен на първо четене, не е предприятен на второ, закона за така наречения закон за личния фалит. Този закон ще трябва да се внесе отново и да мине през първо четене и през цялата законодателна процедура, или ще продължи разглеждането му, той беше на фаза преди второ четене в Комисия по правни въпроси, ще продължи гледането му в Комисията по правни въпроси. Интересен въпрос поставяте. С оглед на обстоятелството, че към момента, в който приключат пълномощията на старото Народно събрание, съвпада с момента на изпълнение на или на вече въвеждане в изпълнение на правомощията на новото Народно събрание, съвсем резонно се поставя именно този въпрос. Читам обаче, че всички процедури, които са започнали от предишното Народно събрание, следва да започнат наново в новото Народно събрание. Тоест, практиката, създадена отпреди, ще се повтори. Не за друго, а защото имаме нова легислатура на парламента. Твърде вероятно е сега твърде вероятно е да имаме нови народни представители. Това исках да кажа. Въпреки, че голяма част от тях се повтарят, хипотетично новата легислатура на парламента може да е от други участници. В този смисъл не може новия парламент да бъде задължаван, а и това ще противоречи на принципите на парламентарното управление, да бъде, тъй като парламентът е самостоятелен, свободен и заема своето особено място в системата от висшите държавни органи. На практика никой не може да налага волята си върху парламента, освен, да речем, в редките случаи, в които Конституционният съд така може да осъществява контрол за конституционно съобразност върху актовете му. В този контекст новата легислатура, новия парламент не би следвало да бъде обвързана с волята на стария. Аз съм съгласен с вас. Не веднъж в това студио всъщност сме разисквали тази тема и с други ваши колеги, включително конституционалисти, за това, че няма как, например, да се разглежда един закон, който е внесен, минал е примерно през комисия на първо четене, трябва да бъде гледан в зала, само че неговият вносител вече не е народен представител. Как той ще го представи? Той има право да го представи пред пленарна зала. Защити или оттегли респективно, защото да разбира се, да участва в дебата. Това е абсурдно и съм съгласен с вас, че всъщност това правило, че всяка нова легислатура започва на ново своята законодателна дейност и всичко, което не е останало недовършено от предходната, трябва да бъде внесено на ново и да бъде извървян целият път, така както е разписан той в Закон за нормативни актове и в Правилника за организация и дейност на Народното събрание. Но така или иначе, ние вече сме изправени пред така наречената конституционна рулетка. Аз не харесвам много този добил популярност израз, но да използваме по правилните термини пред процедурата за създаване съответно на Министерски съвет. На избирането на състав, на Министерски съвет от политическите сили, които са представени. Промените в Конституцията ще засегнат ли по някакъв начин механизма, който ни е познат досега, и после да припомним и какъв е той? Има ли промени от декември в раздаването, грубо казано, на връчването на мандатите? Връчването на мандатите. В този точно контекст няма. Разпоредбата на член 99 в първите си алинеи, които дават основанието на президента да връчва последователно първи, втори и трети път проучвателни мандати, след малко ще стане ясно кога и на кого следва да ги връчи, ще изясним този процес. Няма промяна.
Промяната в член 99 от Конституцията касае формирането на служебното правителство. Тоест, след като и третия пореден връчен от президента мандат за образуване на правителство се окаже успешен. Това са промените. Но за да се случи въобще така наречената, ще използвам популярния, нали, термин, конституционна рулетка, или да се започне, да се стартира процедурата по образуване на правителство, което е по-правилното, следва да се изпълнят някои елементи, някои неща в Народното събрание. Освен полагането на клетва, който момент бележи конституирането на 50-я, на новия 50-ти парламент, и на практика в този момент се прекратяват пълномощията и на 49-то народно събрание, защото от момента на конституирането вече имаме нов парламент, следва да се избере председател и заместник-председатели. Това следва да се осъществи на първото заседание. Но важното за процедурата по образуване на правителство не е избора на председател и заместник-председатели, а конституирането на парламентарните групи. Това е много важно. Разбира се, парламента сам по себе си не може да функционира, ако няма председател. Той има много, много специфични, да, пръв сред равни, но има конституцията, както и правилника за организация и дейността на Народното събрание, му възлага определени функции, които са различни от правата и функциите на народния представител. В допълнение му ги дава. В този смисъл Народното събрание не може да функционира без председател. Но вътрешната организационна обособеност на Народното събрание не следва да рефлектира върху формирането на парламентарните групи. Дори и при невъзможност за избор на председател или заместник-председатели, следва да сме наясно, че до избора на председател и заместник-председатели на Народното събрание имаме председателстващ. На практика бащите на българската конституция, волно или не, са предвидели, че до момента на избора на редовен председател, Народното събрание може да бъде ръководено от най-възрастния избран за народен представител. Да, тези хипотези ги видяхме. В този смисъл дори и казвам го, защото сме имали вече такъв случай. Дори изправени отново пред невъзможността или осуетяването на избора на председател на Народното събрание, това не би следвало да попречи на формирането на парламентарните групи. Защото формирането на парламентарните групи става по един заявителен режим, нали, регистрационен режим пред председателя. Просто парламентарните групи, които желаят, парламентарно представените партии, които желаят да формират група, просто заявяват тяхното желание пред председатели, и така се формират парламентарните групи. В момента, в който се формират парламентарните групи, вече откриваме възможността президента, точно в този момент, да започне консултациите, които предшестват връчването на мандата за министър-председател и, разбира се, образуване на правителство. Като първия мандат, да. Веднага ми се струва, че е хубаво да го изясним. Нищо, че може би многократно е ставало въпрос, но все пак какъв е смисълът на консултациите? Както се казва, всичко е ясно. Избирателят е раздал картите, да използваме още една такава метафора, след като говорим за рулетка. Нали, картите са раздадени или чиповете са раздадени. Ясно е кой с какво разполага като парламентарна мощ, като мандати. Как се казва, кому са нужни тези консултации? Не може ли да се започне с връчването на първия мандат, и какво казва конституционно-правната наука в този случай? Сега, тези консултации следва да търсим основанието и причината за провеждането им в функциите на президента. Президента е един балансиращ орган, един арбитър в отношенията между отделните държавни органи. И упражнявайки тази своя арбитражна и балансираща функция, именно чрез консултациите, той търси онзи бъдещ парламентарен консенсус, който да даде основите на едно устойчиво бъдещо правителство. Именно чрез консултациите президента може така някакси да фасилитира, ако можем да използваме този термин, да насочи или да проучи и да подпомогне
процеса, в който отделните парламентарни групи биха инвестирали повече доверие в бъдещото правителство. Или поне да получи информация, чрез информацията да информира всички останали групи, какви са нагласите на отделните групи за едно стабилно бъдещо правителство. Тоест, тези консултации проистичат от арбитражните и балансиращите функции на президента. Именно чрез тях президента би могъл да повлияе. Казвам, би могъл. Мисля, не във всички случаи го прави. Мисля, че е много добър пример, между другото. Сега, не при президента Радев, а при президента Първанов по времето на така наречената тройна коалиция. Точно на така. БСП, НДСВ и ДПС, когато именно благодарение на тази координираща роля, така ще определя, на президента се случи тази коалиция, тъй като въобще не беше сигурно, че ако беше оставено само на самите политически сили на лидерите им, това щеше да бъде факт. Точно така, точно така. Тогава президент изигра своята ключова роля. И дори неведнъж е ставал обект на критики за това, че твърде дълго е чакал, нали, връчването на изпълнения мандат от третата тогава поред и мисля, че и по големина парламентарна група за образуване на правителство, но явно е имало защо. Тоест, ето нагледен пример за функцията на държавния глава по повод на образуването на правителство и как той може да бъде именно чрез консултациите, провеждани при него, може да окаже своето така влияние върху парламентарните групи. Разбира се, по конституция президента, след като изтекат, т.е. се проведат консултациите, за които конституцията сама по себе си не предвижда форма. Това изцяло зависи и срокове. Точно така. Форма и срокове. Продължителността на консултациите и формата на консултациите зависи единствено и само от намерението на президента. То не е необходимо, ако питате мен, да има толкова голяма казуистика специално по отношение на консултациите. Точно така. Съгласен съм напълно. Какъв е срока след приключване на тези консултации за връчване на първия получателен мандат, както знаем, на най-голямата политическа сила, нали? Мандат така. За първи път, да. Винаги императивно няма възможност тук за избор. За избор няма. Няма възможност. Връчва се на кандидат, посочен от най-многобройната парламентарна група. Ето защо са ни необходими конституирането на парламентарните групи в парламента. Тъй като ако нямаме най-голяма парламентарна група, няма... Няма как. Това е кондицио си на колон. Т.е. условие, без което не може да се продължи. В този смисъл, кандидата за министър-председател не е обвързан с депутатския мандат. Т.е. може да бъде лице, което не е народен представител. Тъй като поначало сме свикнали председателите или водещите лица в така парламентарните групи да вземат позицията на министър-председател. Не сме длъжни, нали, т.е. няма конституционно изискване парламентарната група да посочи някой депутат или пък своя лидер. Тъй като времето напредна, да. Все пак, нали, да уточним няколко неща. Срокът е едноседмичен, между другото. Ако... Да, това исках, това исках да уточним първо. Т.е. в едноседмичен срок след приключване на консултациите. След приключване на консултациите и след връчване на мандата. А за връчване на мандата имаме ли срок? Не. Ами, провеждането на консултации... Срок, с тази След приключване на консултациите, президента поначало няма основание да бави връчването на мандата. В момента, в който президента обяви, че консултациите са приключили, в един много близък, ако не моментален, нали, моментално изпълнение, следва да връчи получвателен мандат на посочения кандидат от най-голямата парламентарна група. В момента на връчване на мандата тече 7-дневен срок, в който кандидата следва да представи проект на кабинет пред президента. И тогава се счита мандата за изпълнен. От този момент вече президента може да предложи, ако е изпълнено в 7-дневен срок, може да предложи вече на Народното събрание да се избере правителство. При хипотеза, в която Народното събрание не подкрепя кандидата за министър-председател и предложен от него състав на Министерски съвет или съответно пък този кандидат, излъчен от най-голямата парламентарна група,
върне празна папка, да, казано буквално, т.е. не изпълни мандата за съставяне на правителство, минаваме към следващата по численост парламентарна група или имаме отново консултации? Втори поред опит, точно така. Втори поред опит, втората по численост, като втория поред опит е идентичен с първия. Т.е. процедурата е идентична. Отново консултации. Отново консултации и отново имаме едноседмичен срок след връчване на кандидата. Ето това е разликата само. Кандидата, но не посочен от първата по големина парламентарна група, а от втората по големина парламентарна група. Като тук още нямаме възможност за избор на президента, т.е. той е длъжен на втората, на кандидата на втората по големина парламентарна група да връчи мандат. Имаме ли срок за връчването на мандата или отново нямаме срок? Не. Отново консултации, идентична на първата процедура. Отново консултации по преценка на президента, но в момента, в който се връчи мандата, тече едноседмичен срок. И ако този мандат бъде неуспешен, то тогава за трети пореден път президента прави опит за така да даде възможност на парламентарните групи да образуват правителство, като връчва вече, тук имаме срок, в 7-дневен срок връчва мандат, но не на кандидат за министър-председател, а на парламентарна група. И не третата по големина, а на произволно избрана от него, вън от първите две. За които вече няма срок, в който да представят правителство. Това е важно уточнение. Аз ви благодаря за този разговор, за тези разяснения. Ще предстои, разбира се, да видим как ще се развие цялата тази процедура, която доктор Лин Колев беше така добър да ни разясни в детайли, защо се случват едни или други процедури, кога имаме срокове и кой на кого какви мандати съответно връчва. Останете с нас и във втората част на предаването. Със сигурност ще ви бъде интересно.